много асистенции за Жирона в Ла Лига през сезон 23-24. Той беше под наем в Тимол Труа, сега вече в защитата на Жирона. Но в крайна сметка ето изстрел към вратата на Пауло Гадзанига и гол, с който Нюкасъл излиза напред в резултата. Отлична работа свърши Александър Исак в наказателното поле, с скоростта, с която нахлу там, за да се възползва от изваждащо подаване, с начина, по който отигра ситуацията и в крайна сметка даде възможността на Шон Лонгстаф да се разпише. Страхотна работа. Ето тук от страна Джейкъб Мърфи. Получи топката с гръб към вратата на съперника в своята половина. Обърна се, придвижи се много напред, изведе зад защитата на съперника, на своя съотборник. Много елег. Изигра при загубата от Йокохама цели 90. Да, може би няма да е лесен днес мача за Арнао Мартинес. Остава ръка на вратата на Жирона, който беше блокиран в своята контратака. И все пак седмо място, което означава едно също до сезон, който той прекара под наем в Барселона, се завръща сега в предишния си клуб и отново започва. Но Савио е така голямото крило, наистина значимата фигура в такава зона, която вече не е на разположение. Пък между време на Нюкасъл успя да увеличи предината се в резултата с попадение на Джейкъб Мърфи. С прекалена лекота сякаш домакините преодоляха тук защитата на испанския тим. Страна на Александър Исак и на Антони Гордън. Колко елегантно центриране на Гордън. Топката беше свалена за Джейкъб Мърфи по наистина... Battle Royale. Battle in style.